Не винаги е лесно да достигнете своите цели. Ние от Българо-американска кредитна банка знаем какви усилия са необходими, за да накарате всичко да върви по вода. Защото споделяме една енергия и следваме един общ ритъм. Вашият ритъм. Затова създадохме единствените кредитни карти в България с 50-дневен гратисен период. Visa Classic и Visa Gold от Българо-американска кредитна банка. В тон с вашия ритъм.